свещеният кинотис на Света гора относно пандемията от коронавирус. Свещеният кинотис, свещената общност, върховният законодателен орган на Света гора на Атон, по повод на пандемията от коронавируса, споделяйки духовната жажда на всички, които имаха желание да се черкуват, да се поклонят на животворните страсти на Господ и Неговото възкресение и след нужна духовна подготовка да се причастят с причистите тайни, но бяха подложени на ограничения, чувства необходимостта публично да изкаже позиция по темата. Светото причастие е източник на освещение, спасение, надежда, светлина и участие в живота на Господа и в никакъв случай не е причина за предаване на инфекциозни болести или друго зло. Затова свидетелства опитът от вековете. Това е на което църквата съзнателно ни учи, в това твърдо вярваме като християни и верни нейни членове. Църквата е била и остава разпоредител на вечните блага, на кръвта и тялото Христово, чрез които е възможно да съединим с разпънатия и възкръснал Христос, побеждавайки смъртта. С настоящото публично изявление изразяваме нашето съжаление относно лишаването от светото причастие, подчертавайки, че това най-велико таинство на православната църква е абсолютно необходимо за духовния живот и вярващите не бива да бъдат лишавани от него. Свещеният кинотис не е против мерките за защита от коронавируса и зачита усилията на държавните органи, на учените и работещите в здравните институции да се справят с пандемията. С Божия помощ правим всичко по-човешки възможно да се предпазим и по тази причина и на Света гора бяха предприети съответни мерки за защита, които се спазват и до днес. Въпреки това, по никакъв начин тази пандемия и справянето с нея не бива да се обвързват с възможността на вярващите да участват в светите таинства на православната църква и по този начин да се ограничава религиозната свобода и християнското богослужение. В настоящите трудни обстоятелства на пандемия има допълнителна необходимост да търсим прибежище в Бога, да прибягваме към спасителните средства на църквата и да призоваваме Божията помощ и ходатайството на светиите по различни начини, известни от нейния вековен опит, чрез литии със свети икони и честни мощи, чрез четене на специални молитви и извършване на определени служби. Времето на изпитанието ще отмине, ограничителните мерки постепенно ще бъдат премахнати, но нека това изпитание, което Господ допусна заради нашите грехове, да стане повод за искрено покаяние и за връщане към учението на Светото Евангелие на Възкръсналия Христос, който е надеждата не само за всеки един човек лично, но и за целия свят. Той е, който прогонва всеки страх, защото Той е победител над смъртта. Пасхалния литургичен период на Светото Възкресение, през който преминаваме, нека се обединим с Господа в покаяние, в любов, с милостиня, с снисхождение към слабостта на ближния, в търпение, в несъмнена вяра и нека предадем целия наш живот на Христа Бога. Христос Воскресе! Всички представители и предстоятели на Общия събор на 20-те свещени обители на Света гора Атон.